Здравейте, от тук аз съм Крейс Бобин 222. Този човек до мен да се представи. Аз съм Доджи 79. Ние сме ДКБГ, Да. двамата. Ние двамата снимам само. Да. Имам и още един приятел, той се гледали пише... първия епизод, ще се очудите какво е абонирайте се, станало. Не ти хуя. Ако сте гледали първия епизод, доста ще се очудите от разликата. Извинете, че хълсам. Ето вижте, как аз тук го направих, той правеше клипчетата. Той да ви покаже всички айтеми, да ви кажа където няма табелки, тези често и където няма табелки са за всякакви неща. Пък други, да ви кажем. Кико, ела тук да покажем. Крейс Бобин, ела тук да покажеш тук терасата. И басейна покажи. И тук имаме и таен тунел, ама малко се вижда. Сега значи, ето, терасата недовършена, предполагам. Те ще оставим за кого трябва да правим. Да знаете, този епизод ще бъде 5-10 минутки. И да ви кажем. Ние мислим да бъде да започнем нова поредица от начало, но не знам. Няма голям смисъл. Няма май си голям смисъл, да ти кажа. Даже никакъв. И ни до пиката, знаеш до кой епизод ще бъдем, до кой епизод? До 10 на май. Не знам. До 10, да, Защото стане тъпо. Да, то малко стана тъпичко, да ви кажем. Леко тъпо малко стана на мен. Ще цъкаме в едни много готини сърверятски развития. Кнолкрафт, да знаете, там сняцки развития. Аз за рождения ми ден, който е скоро, няма да казвам дата, но добре, ще кажа 19 септември, днеска сме 2. За него мисля да поискам пари да си купя премиум акаунт. Изкарам от сървъра. Мисля да поискам премиум акаунт и да си Ако те изкара, бе. Не знам. Той без нямаше какво друго да направим. Сега да я кажа, искам да си купувам премиум акаунт за рождения ми ден, че да може да играем в минигейм сървър и по-интересни неща. Еми да, и аз за рожден ден, ама аз той моя мина, ама не го празнува. Защото аз бях на почивка с един мой приятел и не можах да го празнувам. Там бях с един приятел, ама... Да. И аз мисля да не го празнувам другата година, защото... Как да ви го обясня? Няма как. Защото аз бях на почивка, ще почерпя моите най-добри приятели, ма... Един от всичките им приятели, с който снимам сега, имам и още доста, ма те не са толкова добри като и мой приятел. Той се казва Крейс Бобин, ма реалното му име е Кристиан. Пък моето е Йордан, да знаете. Да. А тъкмо искам да я покажа скайпа ми. Те. Който се казва... Му аз се пиша Дани.Вилеславов. Пишете... Аз го напиша в дискусията. Ей, те и двамата както се пише. Ей, така се пиша. Кристиан 04. И ако искате да ви правя банери, интрота, Ако искате, добавете ме в скайп. Ако искате да ви правя банери и интрота, нас двамата добавете в скайпа и ние ще ви обясним. И се абонирайте за всички клипчета. Ще ви звъним по скайп, ще се оговорим или ще Да, се и ще ви го ако не дадем. можете, ще си пишем и ще се оговорим. Там, примерно, ви ни пращате ранг за някой сервер, примерно ранг, където е 5 или 2.40. И ние ви даваме някакво ново интро, нов банер. Еми да, те ще правим, не те и правим. Абонирайте се първо за всички клипчета и после...
Не абонирайте. Дайде. Харесайте ни страницата още един път. Който ще се абонира, вади. Или пък, ако сте, примерно, някой известен, бих искал... Подобно като знак, Харито, Фридом, Баранго, такива. Геймкаст, да, някакво такива. Да. Или малко по-неизвестни, поне с 500 абоната нагоре. Няма Може и значение. само да нарекламирате, Да. да ни да споменате в клипа и да слагате линкове, такива глупости. Да рекламирате един вид. И това ми се дава от мене. Да, и мислям, Кико, ти в сървъра ли си? Не, нали ме изкара. Това Да ви е... кажем, няма, той не можеш да влезеш, защото нещо му бъгна. Да, и това е... Чао.